على سيدنا Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатуху. Уважаеми гости, скъпи жители на село Кочан, братя и сестри, уважаеми колеги, за мен е огромна чест да ви приветствам с добре дошли на тържествената вечеря ифтар, организирана от джамийско настоятелство съвместно с местното население в село Кочан. Днес сърцата ни са събрани в една свещена вечер. Вечер от месец Рамазан. Месецът, за който Аллах Всевишния казва: „О вярващи, предписано ви е говеенето, както бе предписано и за онези преди вас, за да се побоите“. Рамазан не е просто въздържание от храна и вода. Рамазан е пречистване. Рамазан е милост. Рамазан е прошка. Рамазан е месецът на Корана. Казва Аллах Субхану ва Тааля: месец Рамазан е този, в който бе ниспослан Коранът. Дигни гласа вдигни. Напътствие за хората и ясни доказателства за напътствието и разграничението. Сура Бакара, 185 аят. Тази вечер ние не сме просто на ифтар. Ние сме гости на Аллах Субхану ва Тааля. А пратеника саллаллаху алейхи ва салям е казал: „Който говее в месец Рамазан с вяра и надежда за награда, ще му се опростят предишните грехове“. Скъпи братя и сестри, Рамазан е месецът на Корана. Коранът е светлината, която озарява сърцата ни. Лек за душите ни, ръководство за вярващите. Нашия любим пейгамбер саллаллаху алейхи ва салям казва: „Говеенето и Коранът ще се застъпят за раба в съдния ден“. И какво по-красиво от това тази вечер да бъдем украсена с дуите на Аллах Субхану ва Тааля. Затова и тази вечер нека да започнем именно със словото на Аллах Субхану ва Тааля. Имам честта и удоволствието да поканя нашия гост от Република Турция, Хафъз Нуман Джейлян, който ще рецитира аети от свещения Коран. Да заповядам. من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن الذين قالوا ربنا الله ثم استقاموا تتنزل عليهم الملائكة تتنزل عليهم الملائكة ألا تخافوا ولا تحزنوا وأبشروا
وأبشروا بالجنة التي كنتم توعدون نحن أولياؤكم في الحياة الدنيا وفي الآخرة ولكم فيها ما تشتهي أنفسكم ولكم فيها ما تدعون نزلا من غفور رحيم ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين ولا تستوي الحسنة ولا السيئة ادفع بالتي هي أحسن فإذا الذي بينك وبينه عداوة كأنه ولي حميم وما يلقاها إلا الذين صبروا وما يلقاها إلا ذو حظ عظيم وإما ينزغنك من الشيطان نزغ فاستعذ بالله إنه هو السميع العليم صدق الله العظيم. На нашия брат за прекрасната рецитация на аетите от свещения Коран. Нека Аллах Теаля възнагради неговите усилия. Нека тези думи бъдат светлина и ръководство за всички нас. Наистина този наш гостенин положи неимоверни усилия през свещения месец Рамазан. Въпреки всичко, той беше рамо до рамо с нас, имамите, и съдействаше и правеше ибадет. И ние всички се наслаждавахме на неговия азан. Нека Аллах Азza ва Джал да му даде здраве, щастие, берекет и на него и на неговото семейство. Тук сред нас са кмета на община Сатовча Арбен Мименов,
кметовете на Кочан, Вакниново и Жижево, искам да ви предам специален салям от областния районния мюфтия на област Благоевград Осман Кутрев, който се извинява, че не може да присъства. Сега ще дам думата за приветствено слово на Асан Ристемов, имам на село Вакниново. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسولنا وشفيع ذنوبنا وطبيب قلوبنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعه بإحسانه إلى يوم الدين أما بعد. Безкрайни благодарности на всемилостивият и всеопрощаващ, всечуващ и вседареващ Аллах, този, който отреди да доживеем и да достигнем месец Рамазан, този, който ни спосла мъдрото си слово в този месец Коран и направи дните му търпения, а нощите му подчинения. Салату салам, най-прекрасни поздрави да бъдат за изпратеният като последен пратеник, милост за световете, явен благовестител и предупредител, учител на мъдростта, лечител на душите, Мухаммед Мустафа саллаллаху та'аля алейхи ва саллям, неговото пречисто семейство, достойни сподвижници и всички последователи до съдния ден. Благодаря също и на джамийското настоятелство за отправената покана и показаното уважение. Също така благодаря и на всеки, който се е включил с труд, с средства и е допринесъл да се организира това благословено, благородно и богоугодно дело. Нека Аллах да им приема садаката и да им умножи през тези светли и превъзходни дни. Скъпи брати и сестри, месец Рамазан е месец на търпение, месец на благодеяние, месец на даване, месец на отдаване, месец на раздаване. Кой колкото има възможност и каквото има и може, се старае да даде. Позволете ми на мен аз една малка част да дам, да раздам, част от моето знание. Годината е 610 по Григорианският календар. Месецът е Рамазан, 27-та нощ от него. Градът е Мекка, мястото е планината Хира. Аллах изпраща довереният Джебраил при довереният Мухаммед саллаллаху алейхи ва саллям и му ниспослава първите аети от Коран Керим, казвайки: Икра бисми раббика лази халак. Чети с името на твоят Господар, който тебе сътвори. От този ден насетне този свят се озари със светлината на Исляма. Сърцата се озариха със светлината на Корана. И през пустини и морета, през планини и океани, та чак до гористите родопски местности, Исляма стигна в нашите сърца и влезна в нашите домове.
Годината е 1545 година. Идвайки към Балканите преди това, османските турци, османлиите, донасят тази светлина на исляма и на Корана в село Кочан. Още по времето на султан Баязид се изгражда една дървена джамия. След това султан Сулейман Великолепни 1545 година, минавайки и виждайки, че тази джамия не е достойна за Кочан, прави каменна постройка. Годината е 1914. Предизборно време, както сега. България пред исторически избор дали да влезне в Първата или в Първата световна война или не. Или на коя страна да влезне в войната, на страната на Германия или Русия. И за първи път се издигат кандидат-депутати от така наречените новоприсъединени територии Беломорска Тракия, Комотини и Ксанти, които Османската империя губи в резултат на преди това случилата се Балканска война 1912 и 13 година. Но изоставените мюсюлмански територии започва кампания за насилствено покръстване на местното мюсюлманско население, наречено кръстилката. В началото на 1914 година се включва един герой в тази предизборна битка. Джелал Бей Неврокопски. Героя, който спира насилствената кръстилка и започва да обикаля село по село, за да каже на хората, че те вече са свободни да се върнат към тяхната си вяра. Вижте какво казва той в тази книга. На страница 30, публикувана 2000 година от издателство Арма в Турция. Няма на български. Казва следното. След това тръгнах от това село с голяма решителност към другите села. Стигнах до село Кочан, което се намираше по пътя. Мюсюлманите там са много религиозни. Но заради това там им се е паднал най-строгият свещеник. И той беше от хората, които наказват, ако не дойдат на време в джамията, превърната в църква, когато бие камбаната, окачена на част от разрушеното минаре. Това е гледката по време на 1914 година, скъпи братя и сестри, ето на тази улица, на която стоиме сега. Турено минаре, сложена камбана, вътре свещеник. И казва, когато пристигнах в селото, камбаната биеше. Попречих на хората, които отиваха към църквата. Църквата е джамията. Свещеникът въпреки това започна да се противопоставя на намесата ми, докато биеше камбаната. И отказа да излезе от джамията. Наредих на жандармеристите, които бяха с мен, да извадят свещеника навън. Аз пък започнах разговор с селените в една голяма къща. Поканих всички на събрания, казах им, че са свободни в религията си и ги накарах всички заедно да произнесат на глас дуата за обновяване на вярата Тедждиди иман гласа. По този начин задачата ми тук приключи, а свещеникът се махна и си тръгна. Годината е 1987 година. Месец февруари, 22 ден. Тече с пълна пара асимилаторският процес на БКП, наречен възродителен процес. Минарето отново е вързано с селскостопанска техника, издърпано, сринато. Днес сме 2026 година. Нека да погледнем състоянието на мюсюлманите днес. И да се върна към началото на онова, с което започна. Алхамдулилlah, минарето е по-високо, макар че два пъти е било струшавано.
Елхамдулилlah, по улиците на Кочан има мюсюлмани, макар че преди 35 години, 36 години да е било забранено да кажеш Аллах по улицата. Елхамдулилlah, днес образованите хора, хората с достоинство и ценност са в джамията. Днес лекарите са в джамията. Днес инженерите са в джамията. Днес архитектите са в джамията. Днес банкерите са в джамията. Днес предприемачите, бизнесмените са в джамията. Преди 2 години един самозабравил се каза в лицето на президента, че през 1974 година, когато са правили гимназията в Кочан, че тогава им било пречило векове наред вродения се исламски фундаментализъм. Ако това им е пречило днес в джамията, няма щеш да има образовани хора. Ако исляма пречеше на образованието и възпитанието на хората, исляма не щеше да започне, връщам се в началото, с заповедта чети. Аллах е заповядал да четеме всички, да се образоваме, да сме хора достойни, да сме хора с квалификация, да сме хора търсени. И днес преди всичко имаме нужда от образовани, качествени, достойни кадри, които знаят своят Господар, които знаят своята религия, които имат чест и силен характер. Иначе хората ще умират в ръцете на необразовани лекари, парите ще им ги прахосват корумпирани политици, къщите и стените ще им падат от алчни техници и архитекти, а вярата ще им се загуби заради заблудени духовници. И завършвам думите си със следните исторически слова на първият президент на Босна и Херцеговина Али Изетбегович, обръщайки се към всички, към майките и бащите, към дядовците и бабите, а най-вече към децата. Казва следното: трябва да сме силни. Трябва да сме силни. Предайте това знание на вашите деца. Научете ги да бъдат добри и благородни, честни и достойни, но ги научете да бъдат силни, защото в този свят само силата се уважава. Молим Аллах Субхана ва Та'аля да ни направи здрави, силни във вярата, да ни затвърди краката по тези земи, които от 500 години са исламски и мюсюлмански. Този азан, Аллах Субхана ва Та'аля от това небе никога да не секва, макар че да има хора, които да са дискомфортни от този азан. Нека този Коран винаги да бъде в сърцата на хората. Нека тази суфра винаги да бъде пълна с деца. Нека Аллах да ви дава здраве и берекет. Нека Аллах да ни събере така, както ни е събрал в неговия дженнет. Ассаламу алейкум ва рахметуллахи ва баракатух. Иншаллах, сега давам думата на Изет Джанев, наместник район мюфтия на град Девин и дългогодишен имам в село Кучан. Бисмиллахир-рахманир-рахим. Алхамдулиллахи раббил аламин. والصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Уважаеми братя и сестри мюсюлмани, ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух. Изключително много се радвам днес да видя тази гледка пред мен, пред джамията в село Кочан, където 2004 година на 1 септември бях назначен за имам. Вчера питах Абу Хусейн, Али Чаушфия, Абу Хусейн, дали това нещо можехме да си го и помислим преди 20 години, че можеше да стане. Елхамдулиллах, исляма е религията, която ни събра. Исляма е религията, която сплоти нашите сърца. Месец Рамазан
е тази духовна школа за всеки един от нас, която изгражда в нас добродетели. Месец Рамазан, който представлява един ибадет, един свещен месец, в който уруча ибадет, месец, в който кланяме намаз с джамат, теравих намаз, нощен намаз, допълнителен намаз. Месец Рамазан е месецът, в който ние даваме закят, даваме фитри на бедни и на нуждаещи се. Месец Рамазан е месецът, в който ние даваме ифтар. Всичко това ни сплотява. И всичко това ние го извършваме защо? Защото искаме задоволството на Аллах. Искаме награда от Аллах. И моля Аллах Субханаху ва Та'аля в този свещен месец, в тези прекрасни дни на месец Рамазан, да приема всички наши добри дела. Месец Рамазан, уважаеми братя и сестри, или дните на месец Рамазан са определени. Както казва Аллах Субханаху ва Та'аля в Коран Керим, Ейямен ма'дудат, определени дни, които отминават неусетно, докато очаквахме месец Рамазан да дойде и докато си мислеме, че има много време до месец Рамазан, не усетихме как дойде, не усетихме как отмина. По същия начин ще отминат и дните на нашия живот. Което означава, че е изключително важно ние като мюсюлмани да разберем защо сме на този свят, каква е нашата мисия, каква е нашата цел. След като трябва да умрем, това означава, че не сме дошли тук, за да оставаме тук. Ние сме на този свят, за да се подготвим за ахирета. Ние сме на този свят, за да се подготвим за срещата ни с Аллах Субханаху ва Та'аля. Поради тази причина Аллах Азза ва Джал ни даде като подарък месец Рамазан. Така също в месец Рамазан Аллах Азза ва Джал ни даде още един подарък, това нощта Кадър, за която нощ Аллах Азза ва Джал казва в Коран Керим: Лейлатул Кадри хайрун мин алфи шахр. Нощта Кадър е по-драгоценна, по-свещена, по-хубава от 1000 месеца. Виждаме милостта на Аллах Азза ва Джал в този свещен месец, че наградата за извършените добри дела през месец Рамазан е много по-голяма, отколкото през другото време. Скъпи братя и сестри, на много места в Коран Керим Аллах Субханаху ва Та'аля нас като вярващи ни подканва да извършваме добри дела. Вижте какво казва Аллах Азза ва Джал в Коран Керим: А'удhu billahi minash shaitanir rajim. وَمَا تُقَدِّمُوا لِأَنفُسِكُم مِّنْ خَيْرٍ تَجِدُوهُ عِندَ اللَّهِ هُوَ خَيْرًا وَأَعْظَمَ أَجْرًا. И каквото и добро да сторите отнапред за себе си, ще го намерите при Аллах. И каквото добро да сторите за себе си отнапред, ще го намерите при Аллах в съдния ден. Защото Аллах Субханаху ва Та'аля в съдния ден ще бъде този, който ще отсъжда между нас. Аллах Субханаху ва Та'аля отсъжда най-справедливо и Аллах Субханаху ва Та'аля никога и по никакъв начин няма да огнети когото и да бъде. В друг аят от Коран Керим казва Аллах Субханаху ва Та'аля: А'удhu billahi minash shaitanir rajim. يوم تجد كل نفس ما عملت من خير محضرا وما عملت من سوء
И всяка душа в съдния ден ще намери доброто, което е сторила, и злото, което е сторила. Уважаеми братя и сестри, ние като мюсюлмани трябва да целим винаги добрите ни дела да бъдат повече от лошите. Имаме лоши дела, имаме прегрешения. Това е така. Защо? Защото сме слаби. Това е природата, според която Аллах Субханаху ва Та'аля е сътворил човека, и казва Аллах в Коран Керим: وَخُلِقَ الْإِنسَانُ ضَعِيفًا. И човекът беше сътворен слаб, грешен, което означава, че човекът има нужда от опрощение. Мухаммад саллаллаху алейхи ва саллям научи неговата съпруга Айша ради Аллаху анха, Аллах да е доволен от нея, на една прекрасна дуа. И я научи в месец Рамазан и да я казва колкото се може повече в нощта Кадър: Аллахумма иннака афувун тухиббул аффа фаъфу анна. О Аллах, ти си опрощаващ, обичаш да прощаваш, опрости на нас. О Аллах, ти си опрощаващ, обичаш да прощаваш, опрости на нас в този свещен месец. Я Рабби, дари ни с Твоята безкрайна милост в този свещен месец. Я Рабби, предпазвай нас и нашите семейства и цялата мюсюлманска общност от огъня на Джаханнам. Моля Аллах Субханаху ва Та'аля още един път да приема нашият ибадет, който извършихме в този свещен месец. Моля Аллах Субханаху ва Та'аля да ни даде възможност да доживееме още много месеци Рамазан. Защото, уважаеми братя и сестри, това, което знаем и сме сигурни, че все някога някой месец Рамазан ще бъде последен месец Рамазан за нас. Но след като Аллах Субханаху ва Та'аля ни е дал възможността да доживеем този свещен месец, нека да живееме в него като мюсюлмани. Нека да се възползваме с извършване на добри дела в този свещен месец Рамазан. Така също, както казахме, месец Рамазан е този месец, който ни извисява морално. Завършвам с един хадис, в който казва Пейгамбер алейхи салату вассалам: който говее в месец Рамазан, но говори непристойни думи и извършва непристойни дела, Аллах няма нужда от гладуването и жадуването на този човек. Което означава, че като от сутрин до вечер се лишаваме от храна и вода, не е само това. Трябва да предпазваме зрението си от харам. Трябва да предпазваме слуха си да не слушаме харам. И най-вече трябва да предпазваме езика си да не говорим харам. Ако искаме да спечелим пълната награда от този свещен месец и от този прекрасен ибадет, който тренира нашата искренност, да вземем пълна награда, защото Аллах Субханаху ва Та'аля е прещедрие. И Аллах Субханаху ва Та'аля най-много раздава в този свещен месец Рамазан. Така също, в завършека на това слово искам да изкажа благодарност към джамийското настоятелство село Кочен в лицето на Ахмед Чаушев, който е председател, и от неговите членове, на всичкия персонален екип, младежи и девойки, които подпомагаха, за да бъде осъществен този ифтар. Специални поздрави към цялото село, което село помогнаха с техната садака, за да направим този ифтар. И не на последно място готвачите, най-важните.
Венци Молов, Абла намазаимвата и Абла била позванвата. Не знам дали е рано още да ги поздравяваме, защото не сме пробвали какво са сварили, ама Аллах да е доволен от тях и от всички, които допринесеха малко или много за този ифтар. Вассаляму алейкум ва рахматуллахи ва баракату.
Cari ot! آمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. كلوا واشربوا ولا تسرفوا إنه لا يحب المسرفين. صدق الله العظيم. اللهم اغفر صاحب هذا الطعام والآكلين. الحمد لله الحمد لله الحمد لله الذي أطعمنا وسقانا وجعلنا من المسلمين. نعمة جليل الله، بركة خليل الله، şefaat senden ya Resulallah. İslam'ı zevlet, nasibi cennet, sofralara bereket, yiyenlere afiyet, yedirenlere helal kazanç ve bereket ver ya Rabbi. Çalışıp kazananlara, pişirenlere, yiyenlere, sana şükür diyenlere, fakirlere, verenlere hastalık, yoksulluk gösterme ya Rabbi. Kalan ömrümüzü geçen ömrümüzden hayırlı eyle. Sen af edicisin, affetmeyi seversin. Cümle ümmeti Muhammed'i Müslümanları bağışla ya Rabbi. Rabbena heb lena min ezvacina ve zürriyatina gurrate a'yunin vec'alna lilmuttaqina imama. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار ربنا اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين يوم يقوم الحساب برحمتك يا أرحم الراحمين اللهم زيد ولا تنقص بحرمة الفاتحة. Скъпи брати и сестри, искам да изкажа нашата благодарност на джамата и на джамийското стачество. Наистина, днес бяхме приятно изненадани от посещението на този ифтар. Надявам се следващите години да продължим тази традиция и да се увеличава все повече и повече броя на присъстващите. С това завършваме нашата програма. Благодарим ви, че бяхте с нас и отделихте от времето си. Надявам се с вашата съпричастност и нашия ентусиазъм да затвърдим тази традиция и за бъдеще. Нека Аллах приема нашите дуи, делата ни и повярването ни. Нека Той ни написка по правия път и дари смелост